Въпреки пандемичната обстановка, през летните месеци социалните структури, които вие ръководите, заработиха на пълни обороти. Какви резултати ще отчетете за тези месеци? Как се справяхте? Това, което мога да кажа, е, че потребителите и тяхните близки нямаха търпение да се върнат в услугите. Тази изолация със сигурност не им се отрази добре и всички бяха готови да се върнат по най-бързия начин. Мерките изключително стриктни, изключително сме взискателни по отношение на спазване на всички мерки, които трябва да спазваме и в личния си живот, не само в социалните заведения. И от лятото работим активно. Потребителите са тук, разбира се, с определен по-специфичен график. Не е този график, който беше преди COVID-19. Съобразяваме с всички желания също на близки и на родители. Отлив няма, определено няма отлив, мога да кажа. Хората искат да са тук. И нашият екип видя, че е доста строго при влизане като мерки. Нека да ги всъщност да ги кажем. Какви са точно мерките, при които става влизането, посещаемостта тук? Освен всички дезинфектанти, маските са задължителни. Знаете много добре, че от днес маските са задължителни и извън социалните заведения. Дистанцията, която задължително спазваме, определили сме помещения, в които да няма повече от определен брой потребители в едно и също помещение. Така че това, което е нужно да правим, го правим. Потребителите, тези, които разбира се, диагнозите им позволяват, ползват маски също. Освен персонала, който задължително е тук с маски, самите потребители също ползват такива. Това с измиване на ръце и дезинфекция е многократно през деня. Мерене на температура, още при влизане в сградата, не само на потребителите, тяхните придружители и персонала в това число. Това всъщност е нещото, с което можете да се похвалите. Термокамера, от кога е монтирана? Наистина трябва да се похвалим с това, защото след един много сериозен анализ разбрахме, че термокамери в социалните заведения няма. Нашата община в това отношение е новатор. Разговаряла съм с много колеги в други общини и мога да ви кажа, че това наистина буди така възхищение в останалите общини, а ние успяхме да го постигнем. Термокамерата е инсталирана на централния вход на сградата и всеки преминаващ през входа му се измерва температурата. Ние разполагаме и с други термометри, но тази термокамера върши прекрасна работа. И всеки, който е с телесна температура над нормата, веднага това се отчита. Термокамерата е свързана с видеонаблюдение, чрез което можем да видим точно кое лице и колко му е температурата, за да предприемем веднага мерки. Така че наистина можем да се похвалим с една прекрасна придобивка, която благодарение на съвместните усилия на общината, фирмата, която монтира и нашия, разбира се, труд, постигнахме нещо много добро. От колко време е монтирана термокамерата? Вече задействала ли се? Имало ли е случаи, при които да отчете висока температура на влизащ? Термокамерата работи от почти цял месец. Имаше един пробен период, който трябваше задължително да преминем, за да можем да преценим доколко е ефикасна, доколко отчита в рамките, които сме заложили. Радвам се да кажа, че нямаме лица с температура, които влизат в сградата. Това е много добре, защото това е един от основните индикатори, че лицето има някакъв проблем при висока температура. Така че от почти цял месец ние имаме вече това съоръжение, което наистина е в голяма помощ при влизането в самата сграда, защото преди този период медицинските лица бяха тези, които измерваха на абсолютно всеки температурата. Знаете, че един дигитален, например, термометър не винаги отчита
по най-правилния начин, което автоматично означава да направиш контрола с друг термометър и така нататък. И тази термокамера наистина в това отношение е един много прекрасен, такъв много добър вариант в нашата работа. Тъй като човекопотока е много голям и все пак това ти дава едно спокойствие, че хората, които влизат при нас, съответно нямат температура. Заговорихме за човекопотока. Всъщност, нека кажем, че тая термокамера е в полза на няколко социални структури, които са тук в тази сграда. Колко са те, каква част от тях са потребители, каква част персонал? Човекопотока наистина е много сериозен, въпреки специфичния график, който сме изготвили, за да можем да работим при определените изисквания, но капацитетите на заведенията са пълни, а заведенията са общо 4 на брой, като дневен център за пълнолетни лица с увреждания, дневен център за деца с увреждания, център за социална рехабилитация и интеграция и защитено жилище. Така че капацитетите са големи. Това означава един много сериозен поток само от потребители. Като прибавим към това число персонал и придружители, родители или асистенти, без значение какви, наистина много сериозна е цифрата, която са хората, които влизат в сградата. Тоест с една термокамера стотици са обхванати и да. Има контрол и то завишен. За тази термокамера всъщност ние обхващаме един много сериозен обем от хора, брой хора, които така спокойно биха могли да се чувстват и те комфортно и да знаят, че да, температурата като един от основните показатели за някакъв проблем, когато те нямат такава и те се чувстват по-комфортно и по-спокойно.